Здравейте и добре дошли в Американския университет в България. Тук, в средата на ноември, ще се състои Хак Благоевград, първия по рода си IT форум в Благоевград. Хак Благоевград ще бъде разделен на две части, като първата ще се проведе под формата на конференция. От 14 до 18 ноември, посетителите ще имат възможността да се запознаят с последните тенденции в IT индустрията в България и по света. Лекциите и уоркшопите ще бъдат водени от опитни специалисти, работещи в над 10 утвърдени в бранша компании. Ако искате да научите за новостите от света на хардуера, уеб-услугите и Internet of Things или се интересувате от разработката на мобилни приложения, ние обещаваме да отговорим на очакванията ви. С натрупаните нови умения и запознанства, участниците ще се впуснат във втората част от форума, а именно първият хакатон в Благоевград. Той ще се проведе през уикенда от 18 до 20 ноември и ще е под слогана Hack to the Next Level. Събитието ще бъде достъпно за всеки желаещ да се включи, като участниците ще трябва да сформират отбори и да покажат своите концепции за технологиите на бъдещето. А докато силната работа кипи, нашите ментори ще бъдат на среща да помагат във всяка неразрешима ситуация. Пригответе се за уикенд, изпълнен с незабравими спомени и гарантирано приятна атмосфера, а най-добрите ще си тръгнат и с награди, благодарение на щедрите ни спонсори. За повече информация относно начините за записване, следете нашия сайт hackblagoevgrad.org, Facebook страницата ни и нашия Twitter канал. Хак Благоевград ви очаквам!